Така, здравейте и добре дошли във втория епизод на нашата нова поредица картография, в която ще довършим картата на Европа. Няма да ви занимавам с нищо повече, като преди това не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка и да оставите лайк на видеото. А сега мисля да направим прибалтийските държави, т.е. Литва, Латвия и Естония. Иначе картата вече доста започва да прилича на тази горната. И така, сега да ги нарисуваме. Иначе може, както да видите, че преди да сложа жълтото на Латвия, прилича много на българското знаме. Всъщност, преди да сложа жълтото е българското знаме и като сложа жълтото вече е на Латвия. Или Литва. Не, това беше Литва. Така, сега е време да направим Беларус, Украйна и Гърция. И Кипър. Забравих да кажа, всъщност, нека да е по различен начин. Сега ще направим Беларус, Украйна, Калининградска Русия, Молдова и после ще направим Гърция, Кипър и Турция. Така, готови сме с Украйна, с Беларус и с Молдова. Така, готови сме с Гърция и Кипър и сега прави Русия. Така, направихме Русия и Гърция и Кипър и сега останаха само страните от Близкия изток, Турция и Африка. Сега ще направим Турция и Близкия изток. Така, имам малко тъжна новина, но абсолютно всичките ми 3 червени маркера спряха. Мога да направя знамето на Казахстан и Алжир, но не мога на Турция, Мароко и Тунис. Затова с това ще приключим видеото. Благодаря, че го изгледахте. Не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка и да оставите лайк на видеото ни. А сега довиждане!